Здравейте, приятели, в нашия първ клип. Не първ, трети клип на Майнкрафт. В този клип сега ще влезем в един мой свят. Само да го намеря и ще продължим старите. Само да го намеря и почвам. Ето го. Къде го минах? Извинете, просто Майнкрафт ми малко завива и почваме. Помните, в миналия клип играх с един мой приятел. Сега в този играя сама. Жалко, въпреки че следващия клип може и да е с приятел. Да играеш там е доста гадно, но нямам приятели наблизо. Ох, сега пък какво стана? О, да ти позна. Сега пък да видим. Съжалявам, че ползвам читове, но просто ми трябва, защото не харесвам много без читове. И готово. Сега да излизаме и да се правим. Да, ето когато видяхте зомбито. Това и това беше причината, защо почна да ми. Така, да отиваме. Все пак трябва да имаме храна. Подсортира и задържва. О, скелет. Супер. Давай. Нямах много време да търся място в първия епизод и затова дойдох на това място. Иначе щях да си намеря много по-хубаво местенце. Ох. Какво стана? Не знам. Да продължавам. Ох, и това ли ще чакам сега? И ми явно ще трябва да спирам клипа сега, но може и да не го спирам. Няма да го спирам. Ох, пак е този лаг. Нали помните, че преди да ми се изключи Майнкрафт имаше едно такова подобно. И сега пак стана същото. Но не знам защо. Майнкрафт ми е малко бъгъв. Така. Не взех ли дървото? Да не ми да не съм го отсякал. Ох, леле. Той я пък ще ме убие. Още по-бъгъв бък. Най-накрая.
Ой, каква сладка здравичка. Леле, как ще ако се изпържа. Сега пак да отсечем дърво между миналото ми изчезна някъде. Така. О, конче. Какво стана пък? И ми трябва и това ще е края на този епизод. И до следващия.